Хей, хора тук! В необятната шир на Индийския океан лежи петънце земя, едва видимо на картата на света днес. Известно е като остров Трумелин, но дълго време се нарича просто Пясъчен остров. Този малък плосък остров, заобиколен от коралови рифове и очукан от безмилостния океан, е доста незабележимо място. Но няма нищо незабележително в този остров, защото той е дом на една от най-забележителните истории в цялата човешка история. През 18 век Индийския океан бил оживен театър на военноморски експедиции и колониални амбиции, както и тъмната търговия с човешки животи. Сред тази глобална битка, остров Маврици, тогава известен като Ила Франс, се очертава като основен аванпост на французите в техните интереси в Индийския океан. На този фон през 1761 година Лютил, кораб принадлежащ на френската източноиндийска компания, тръгнал на тайна и незаконна мисия отплава от Мадагаскар под платно от звезди, натоварен с ценен товар. Не били подправки, текстил или злато, а живи хора. Малагаси – местни жители на Мадагаскар. Приблизително 160 малагаси – мъже, жени и деца били на борда, на път за пазара на роби в Мавриция. Търговията с поробени хора била доходоносен бизнес, въпреки бързо нарастващите етични и законови ограничения срещу него. Жан Лефага, капитанът на Лютил, бил воден от печалба, пренебрегвайки забраната на колониалните власти срещу такава търговия. Като капитан на Лютил, навигирал в коварните води на Индийския океан. Той се приближил до малкия необитаем или Десабл, или Пясъчен остров. Но историята, която съм на път да разкажа, даде на този остров ново име остров Трумелин. Скоро ще разберете защо. Въпреки, че островът е само една миля дълъг и половин миля широк, той се появяваше на хоризонта. Капитанът имал две навигационни карти на района. Единственият проблем бил, че и двете си противоръчат и са напълно погрешни. Комбинацията с лошото време накарала кораба да поеме грешен курс и в нощта на 31 юли 1761 година корабът се ударил в кораловите рифове около остров Трумелин. Корабът се разбил и в рамките на минути морето взема много животи, предимно тези на робите, хванати в капан в товарното отделение. зората след корабокрушението разкрива пуста сцена. Оцелелите били смесица от френски членове на екипажа и мадагаскарски роби, стоящи сред останки на парче земя в средата на Индийския океан. Техните съдби сега били толкова несигурни, колкото хоризонта, който се простирал безкрайно около тях. Ръководството паднало на плещите на първия офицер на кораба – Бартелами Кастелан Верне. Тъй като капитан Лефага се е бил поддал на психически срив под тежеста на трагедията. Кастелан обединил оцелелите, за да спасят каквото могат от останките. Те създават запаси от материали, които ще се окажат жизнено важни през следващите месеци. Сред отломките, намерили варели с храна, инструменти и парчета дървен материал. Най-уместното използване на тези материали било застроене на груби обежища. Островът не предлагал естествена защита срещу стихиите. Плосък, пуст пейзаж, изпепелен от безмилостното слънце през деня и охладен от ветровете през нощта. Били създадени два лагера. Един за робите и друг от другата страна на острова за французите. Екипажът на Кастелан също така построил ковачница и пещ с материали, извлечени от останките. Островът не предлагал прясна вода, но островитяните скоро се решили, и с херкулесовски групови усилия през следващите три дни те изкопали внушителен кладенец с дълбочина 5 метра, но след това гладът настъпва. Първоначалните дажби, спасени от кораба, били почти изконсумирани в рамките на няколко дни и пустият пейзаж на острова не бил точно килера на майката природа. Корабокрушенците се обърнали към морето, където намерили риба и костенурки, и към небето, където птиците им осигурявали някаква прехрана. Усилията не били лишени от предизвикателства, Риболовът изисква умения. Умения и търпение. А улавянето на птици не било лесна задача за остров с малко покритие за дебнене на плячка. Но необходимостта водела до иновации и оцелелите адаптирали методите си, изработвайки импровизирани риболовни съоръжения от останките и измисляйки нови капани за хващане на птици. Не след дълго Кастелан и други членове на екипажа започнали да строят лодка, използвайки дървен материал от останките. За малко повече от месец те я завършили и я нарекли Провидение. На 27 септември, два месеца след пристигането на острова, Провидение отплава. На борда имало 122 мъже, всички френски членове на екипажа и офицери. Нито един роб не е бил допуснат на борда. И така, групата на провидение отплава, оставяйки 60 роби на острова. Преди да напуснат, те наистина обещали да се върнат, за да ги спасят. Но тъй като похитителите им изчезнали зад хоризонта, мога само да си представя как малагасите трябва да са се почувствали. Толкова безполезни, колкото е възможно да се чувства човек. След 4 дни екипажът на борда на проведение стигнал до Мадагаскар, след което продължили през джунглата, където неизвестен брой от тях умират от тропически болести. Крайна сметка, останалите от екипажът стигнали до Маврици, завръщайки се в цивилизацията. За да бъдем справедливи към тях, те наистина поискали от пристанищните власти да изпратят кораб да отиде в Трумелин, за да спаси робите, които изоставили. Но молбата им била незабавно отхвърлена. Всъщност, през следващите години членове на спасителната група многократно искали спасение за робите. Но отново и отново онези, които са на власт, отказват да си мръднат пръста. И това е начинът по който се действа в продължение на 15 години. Тежкото положение на корабокрушенците на остров Трумелин останало далечно ехо в коридорите на властта във френската колония на Маврици, и обратно във Франция. Просто машинациите на империята и европейската политика засенчили тежкото положение на изоставените роби. Франция наскоро била излязла от 7-годишната война срещу Великобритания и Прусия и френската източно-индийска компания, основната търговска машина на империята, Фалира, и е разпусната малко след това през 1769 г. Така че да, справедливо е да се каже, че френските война. Се изсипали върху робите. Спасяването на няколко изгубени роби било просто в дъното на списъка с задачи. Не е като никой да не е знаел, че са там. За изоставянето и липсата на спасение за повече от десетилетие се говорило от време на време във френските вестници. Хората просто не ги интересувало достатъчно. Това било време, когато обществото все още било брутално разделено на класи, и за повечето хора куп изгубени мадагаскарски роби били почти без значение. Но всъщност е имало две спасителни мисии през 1773 година. Но и двете са били малки по мащаб, и двете са се провалили за жалост. Всъщност втория опит се е провалил толкова зрелищно, че един от екипажа в крайна сметка е бил оставен с робите на острова. Веднъж на острова, той построил Сал и го натоварил с трима мъже малагаси и три жени, но всички те са изгубили и вероятно умират в морето. Така че да, всъщност втората спасителна мисия завършила с убийството на шест роби и спасяването на Нула страхотна работа. Обаче, обратно във Франция, безмилостното застъпничество на Бартела и Кастелан Доверне, първият офицер от Ютил, постепенно започнало да пробива завесата на пренебрежението. Кастелан, преследван от спомените за онези, които оставил зад себе си и обвързан с обещания за завръщане, се впуснал в неуморна кампания за организиране на спасителна мисия в продължение на години. Усилията на Кастелан били посрещнати с безразличие. Логистичните предизвикателства на спасителната операция до такова отдалечено и опасно място се оказали твърде големи, както показали първите две спасителни мисии. На лобиране на Кастелан, подкрепено от няколко съчувствени години във флота и колониалната администрация, бавно започнало да дава резултати. Освен това, отношението към робството започнало да се променя и да става по-несимпатично в ешелоните и висшето френско общество. Така че, общественият натиск непрекъснато нараствал и в крайна сметка кампанията на Кастелан се отплаща. Джакс Малибу Дон Дела Трумелин, капитан във френския флот, най-накрая бил убеден в необходимостта от мисията, след като бил запознат с тежкото положение на робите. Трумелин успява да осигури необходимите средства и ресурси. През ноември 1776 г. след 15 години изолация, за оцелелите от остров Трумелин отплава кораба Ладофон под командването на Трумелин. Уменията в навигацията на Трумелин и решимостта на неговия екипаж били поставени на изпитание, когато се приближили до острова, бореки се със същите опасни рифове, които били превзели лютил преди 15 години. Но най-накрая успяват. При пристигането си откриват малко убежище от човешки живот. Оцелелите вече били намалели само на 7 жени и 8-месечно бебе. Те били крехки, но живи и здрави и облечени в дрехи, които били изработили изцяло от птичи пера. Спасителната група били изненадани да открият огън, който все още гори. Същият този огън е бил запален 15 години преди пристигането им и не е спрял да гори нито за един ден през цялото това време. Как след като нямало нито едно дърво на острова, имало значително количество дървесина, останала от останките на лютил и оцелелите от време на време добавяли по някое дърво. След като върнали робите от дома и ги обявили за свободни жени, които вече не са потоковите на френското робство, да, почти съм сигурен, че са си го заслужили. Пясъчният остров бил официално преименуван на остров Трумелин, на името на капитан Трумелин, който ръководил спасителната мисия. Приказката за оцеляването на остров Трумелин се задържа като призрачна история, до голяма степен неразказана и изместена в бележките, в страни от историята, докато в края на 20 и, и началото на 21 век се появил интерес отново. Археолози и историци с желание да разкрият какво наистина се е случило през тези 15 години на островът, тръгват да го открият сами. Макс Джеро, бивш френски военноморски офицер, превърнал се в археолог и колегата му археолог Томас Ромон, се впускат в това, което те нарекли експедиция на забравените роби. Това всъщност била поредица от експедиции. В продължение на няколко години те щателно разкопават мястото, откривайки невероятните артефакти, които разказват история за оцеляване отвъд предела на човешките възможности. За тяхно щастие, тъй като корабокрушенците били напуснали преди повече от 2 века, 30 см слой бял пясък се бил натрупал на острова, запазвайки до голяма степен всеки детайл от лагера им. Те открили останки от обширни обежища, направени от корали и импровизирана тухла, наречена бичрок. Бичрок е вид естествен цимент, направен от корал, натрушен на прах, което се смесва с вода и след това се изсушава на слънце. Те го слагали между камъните и ги използвали за изграждане на каменни стени. След няколко месеца построили цял хамлет, направен изцяло от коралова вода и слънчева светлина. Те не просто ги сложили заедно, а и конструкцията им била прецизна. Стигайки до там, че да позиционират прозорците на сградите извън типичния път на вятъра, за да противодействат на тайфуните, които редовно опустошавали острова. Тези псевдосгради също имали кухненски зони, пълни с елементарни прибори, изработени от материал спасен от корабокрушението или открит на острова, включително медни съдове, които показали доказателства, че са били поправени многократно през годините. Сега е честно да се каже, че изгубените роби на остров Трумелин изтеглят лоша карта в колората на живота. Вече взети като роби от колониална сила, след това били захвърлени на странен остров без природни ресурси, без подслон и без средства за бягство. Единственият им начин за бягство лодката, която екипажът построил два месеца след крушението, изчезнала и ги изоставила. След което били игнорирани от същата колониална сила, която ги изоставя за не по-малко от 15 години. Така че, да, не са попаднали в най-доброто време, да го кажем леко. Но какви са археологическите доказателства, които показват, че тези мъже и жени не са се отказали всъщност? Не мисля, че някога съм чел история, която показва повече упоритост, повече сила и още повече изобретателност в лицето на трудностите. Фактът, че не един, а седем от тях оцеляват в този адски пейзаж в продължение на 15 години, е може би една от най-великите истории за човешка издръжливост и сила на волята на всички времена. Така че, мисля, че най-малкото, което можем да направим, е да си спомним и преразкажем тяхната забележителна история. Благодаря, че гледахте.